Приятели, здравейте! Как приемаме информацията, какво допускаме всъщност в нашите тела да дойде? Допускаме означава, че ние сме участници в този информационен поток. Дали той ще е хранителен, дали ще е информационен, дали ще е духовен, дали ще е емоционален. Това всичкото минава през нашето тяло. Тоест, ние допускаме това нещо да се случи в нашето тяло. Ние сме в пряка връзка, пряка зависимост от този процес. Първо информацията получаваме от очите. Така че много е важно да разберем, че ние първо получаваме храна в случая с очите. Тази храна, тази информация, която ние получаваме, това е истината. Очите отговарят за истината в нашето тяло. И затова е хубаво да обръщаме внимание, когато получаваме изображение. Това е принципа на менталността. И мъжете и жените съответно имат очи. Нашия мозък работи с изображения. Затова са изключително важни за това какво допускаме да влезне в нашето тяло, в нашия мозък. Затова е много важно да подбираме всъщност какви изображения гледаме. Тоест от нас зависи какви изображения ще захраниме нашия мозък, за да стане това програма, която да почне да се изчислява с цел да ни проектира в бъдещето, за да може да оцелеме. Всъщност нашия линеен мозък работи точно с това нещо, получавайки информацията, анализирайки я, за да може да ни изчисли, така да се каже, правилно да се позиционираме. Така че първото нещо е очите. След това, както виждате, т.е. ние като такива инженерни същества, защото някои, нали, разбирате, че няма как природата да направи такова нещо уникално като човека, то е под въздействието на разумни същества, които знаят какво правят, нали, в еволюцията, нали, или на някакви по-висши същности. Няма как човека да е, както се казва, да е еволюирал от маймуната. Теорията на Дарвин, мисля, че вече в многото време не обучиме, така да се каже, и нашите малки приятели, нашите деца, кое е важно за тях, за да може да изградат подходящите програми, с които мозъците да започнат да изчисляват и да се позиционират в правилна посока. Защото каквато информация, каквато храна дадеме на нашето тяло, в случая с очите, това е и храната, която в продължение напред във времето ще обработва нашия организъм. Много е важно тук, ще стигнем по-надолу за самата обработка на храната, за самата обработка на информацията. Затова е важно да разбираме, че очите са първото нещо, с което ние събираме тази информация, събираме тази храна, ние допускаме всъщност в нашето тяло информация, която е от жизненно важно значение за нас. Първо, да се позиционираме в бъдещето, т.е. да оцелеме, и второ, да избереме или да натрупаме опитност в духовността, в материята, в това, че създаваме ли емоции от това, което ни се случва, какви чувства, какви амбиции, какви желания се пораждат. Благодарение, забележете, само на едни изображения. И така работи мозъка. Това му е функцията. Много често той е ориентиран на лявата половина на мозъка. Тук стават смятането на изображенията в нашето тяло. Дясната половина пък отговаря за креативността, за това ние да се разбираме по-добре в енергията, т.е. да се усещаме по-добре в енергията. Докато лявата страна само изчислителна. Обаче с помощта на нея може да комуникираме, може да се чуваме, може да разбираме, може да декодираме от различните езици, които владееме, какво искаме да кажем, което е изключително важно. По-натам, приятели, всъщност веднага ви дам упражнението за очи. Упражнението за очи, за да може да получим вярната информация, за да може да получим правилната храна и тя да не е лъжовна, нашите очи трябва да са в добро здраве. Тоест, ние трябва да може да фокусираме тази храна, която ще дойде в нас. Така че много е важно те да са в добро здраве,
това означава, че е хубаво да правим упражнения с тях. Упражненията, които може да правиме с повторения са нагоре, надолу, нагоре, надолу. Това са прости упражнения с няколко повторения. След това и забележете, когато сте нагоре, да задържите. Когато сте надолу, също да задържите. Същото нещо е, важи за ляво и дясно. Тези упражнения са известни още от доктор Бейтс, който е наблюдавал индианците, които са имали перфектно зрение. Впоследствие Норбеков взима техниката и я вкарва в неговата така известна методика за възстановяване на очните дъна, на очните мускули. Имаме 4 мускула, те са 6 общо, но има мускули, които натискат отстрани, които дърпат наляво, надясно, нагоре, надолу и два плоски, които всъщност натискат отгоре с цел да може да фокусираме напред и назад. Много е важно самите ние, за да направим така, че очите да получават правилната информация, да ги масажираме. Как става това нещо, като може да ги натискате? Нали, може да натискате около очните ябълки, около очните мускули. Това нещо помага на очите да може кръвообращението да е по-добро с цел, забележете, да се отпуснат мускулите, за да може да фокусираме по-добре и да допускаме, забележете, правилната информация към нас. Така че това е изключително важното упражнение. Ляво-дясно, съответно, може да ги видите в интернет упражненията, триъгълници, се правят диагонали, квадрати, кръгове, осморка на очите и това нещо. По този начин възстановяваме напрежението в очите, отпускаме мускулите, като отпускането може да е с премигване. Нека да спреме с очите до тук и да отидем директно на носа, който е изключително важен, защото ние с помощта на носа приемаме, допускаме в нас, той е свързан с обонянието. Това е изключително важно да го разбереме, преди да преминеме към следващия елемент, устата. Забележете, тези, които са ни проектирали, са направили носа, Петър Дънов, Абин Садуно. Нашия учител казва, че това е университета на нашето тяло. Там се извършват уникални изчисления, проектирания и преценка за това, коя от храните, без значение дали е на физическо ниво, на емоционално, на духовно ниво, влиза и дали е окей за нашето тяло. Аз, примерно, съм изградил една такава система в моето тяло, в която носът ме подсеща кога дадена храна не е подходяща за мен, той се увлажнява. Даже понякога, когато човек развие тази сензорика, това се случва преди да съм опитал даже храната. Аз усещам, че тази храна, която ще изям, той се увлажнява или даже в някои случаи, когато храната е прекалено, да кажем, отровна за мене, той директно почва даже да тече. Това ми дава информация, всъщност, че тази храна не е подходяща за мен. А защо носът е изключително важен? Защото той е свързан с дишането. Не устата, а носът. Първото тяло, йога казва, че има 5 обвивки на човека. Те го наричат коши. Коша от санскрит означава обвивка, като кош. Забележете колко е интересно. Първото физическото тяло е Анна Майя Коша. Тя отговаря за физическото тяло. Това е всъщност физическото тяло. И след това се появява второто тяло. Те говорят за Прана Майя Коша. Това е точно свързано с праничните процеси, тялото, което е енергийно, което е над физическото тяло, където са точно надесните канали, тези от вас, които са така по-любопитни. Има едни канали, през които минава тази пранична енергия, с която ние дигаме нашата жизнена сила и всъщност енергията си я получаваме на база тези пранични канали. Ако има запушене на някои от тези канали,
Това не е добре, защото ние така не може да получим пранична енергия. Доказателство за това нещо, веднага ви казвам, е детето, което расте в отровата, в коремчето на майката. Расте детето, което, забележете, не диша въздух. Нали, как може да е живо при положение, че то не дишва въздух, дробовете му, нали, докато то расте, той не използва кислород. Кислорода се включва чак след като то се роди, когато излезне от майката. Голяма част от хората си мислят, че ние получаваме енергия от храненето, но разочарованието е, че ние получаваме около 20% всъщност от енергията, само от храните. Но те са храната, но те са изключително важни, докато човек расте, защото той набавя микро и макро елементи, земните елементи, един от петте елемента, от които са изградени нашето тяло, това е земния елемент. Затова човек, докато расте, той си получава от там храната. Така че енергийното тяло, най-лесните канали са изключително важни за дишането. Това се случва именно с дишането. И ако мога да го обясня по-лесно за обяснение, винаги всеки един процес, всяко едно тяло е свързано с дишането. Йога го обяснява по този принцип, че е свързано с прана майя коша, т.е. с принципа на вдишването, за да може да вдишваме тази прана, от която имаме нужда. Тези от вас, които останат до края, ще направим накрая едно пранично дишане, една методика. Ще видите колко е лесна, за да може да си правите всеки ден и да увеличавате енергията в вашето тяло. Това е съвсем просто упражнение, но ние сме го забравили да го практикувам от хилядолетия. И точно поради тази причина човек не може да запази, да колектира по някакъв начин енергията в себе си и непрекъснато я губи. Нали? Но той я губи поради други причини, понеже много влиза в обяснителен режим, тя излиза с обидите, които нанасяме, с това, че се обиждаме самите ние заради действията на хората. Ето ви го принципа, в който да не допускаме да има обида, която е свързана с emotion, с енергията в движение. Тази енергия в движение поражда съответно такива действия, за да не може адекватно да влезне праната в нашето тяло. Тя блокира надишните канали. Упражнение, едно от упражненията за премахване на стресови ситуации, аз и друг път съм ви го казал, това е когато разширите ръцете с мисълта просто да минете между пръстовите разстояния на двете ръце. Минавате между пръстовите разстояния само с мисълта. Там са надесните канали на това енергийно тяло. Когато ние минеме с мисълта, ние буквално изчистваме тази натрупана негативна енергия, която ни пречи, и така всъщност ние изчистваме, все едно забърсваме с парцал в стаята, където има праха. Той праха, буклуците, знаете, че винаги отива в острите участъци, където са ръбовете на стаите. Там винаги е най-прашно, най-мръсно. Затова това е принципа, в който ние в нашето тяло, вижте къде имаме такива остри участъци. Правете си го всеки ден това упражнение и няма да имате стресови, депресивни състояния, няма да имате мисли, които да са свързани с отчаяние, с натрапливи такива, които ви се появяват. Или появили се такава мисъл, сетете се за това упражнение, да изчистите тези натрапливи мисли от тялото. Там са, на острите участъци, между пръстите. Нали? Да може да ги махнете. Така, праничното дишане, този елемент, това тяло, пранна майя коша, е връзка. Не случайно йога се занимава изключително много с дишането. По този начин, разбирайки този принцип, ние позволяваме или не позволяваме на
информационни полета и пространства да влязат в нашето тяло само с помощта на дишането. Прана Майя Коша отговаря за това нещо с помощта на дишането. Останете до края, за да ви покажа това просто упражнение, с което ние дишаме. Ние вдишваме въздуха, обаче всъщност вдишваме една малко част прана. Ако нашия кръвначен стълб не е изправен, ние не вдишваме достатъчно количество прана, от което имаме нужда, за да може да натрупаме енергия, за да може да сме адекватни в ежедневието. Така, минаваме след това на ушите. Ето ви го, какво допускаме ние с звуците. Това също е принцип, в който много внимателно е хубаво да избираме какво всъщност допускаме да влезне като звук в нашето тяло. Вярно е, че при дълбоко и бавно дишане сърцето си почива. Да. Много важно е да разбереме, че бавното дишане, както и бавното хранене, това е нещото, което допускаме всъщност да се случи в нашето тяло като информация как се случват нещата, когато дишаме бавно, дълбоко, диафрагмено. Това е принцип, който усвояваме повече прана. Точно за това праничното дишане с изправен гръбначен стълб. Много е важно да го правиме това упражнение, докато ходиме. Докато ходиме, може да дишаме бавно, пранично, с изправен гръбначен стълб, с диафрагмата. Тоест, принципът е да издуваме корема напред. Ако ни е трудно, нека да си помагаме даже с ръката нагоре, да изтласкваме съответно диафрагмата. Така си помагаме на този наш най-голям мускул да работи по-правилно и всъщност увеличаваме капацитета на дробовете. Това е наистина така. Един от принципите, правилният принцип за това какво допускаме в телата ни, е хубаво да го знаем, че това е принципа да дишаме дълбоко. Ако може, бавно и дълбоко дишане, за да получиме най-много енергия. Пак казвам, ние сме забравили това нещо да дишаме пранично, а праната ни е жизнената сила, жизнената енергия, от която имаме нужда. Голяма част от хората дишат плитко и дробовете имат малък капацитет. Така че, когато имаш малък капацитет на дроба, ти не можеш да задържаш кислород в себе си. Когато не можеш да задържаш кислород, означава, че не можеш да задържаш, т.е. не можеш да си търпелив, т.е. няма го търпението. Търпението се усвоява, когато успееш да задържиш достатъчно дълго време кислорода в себе си. Това става само когато тренираш. Тренирането става с разширяване на дробовете, а това се случва, когато диафрагмата отива надолу или вие й помагате нагоре. Най-доброто упражнение е, когато човек се движи в крачка, да издува корема напред, така създава по-силен диафрагмен мускул, който дърпа дробовете надолу. Изключително важно е това нещо. Това ни решава една много голяма част от проблемите на човеците, защото всички органи са закрепени на диафрагмата, вътрешните органи. Когато органът е силен, той дава тази енергия на останалите органи, те се движат. Когато органите се движат, да, даже вътре вие знаете, те се движат. Когато диафрагмата е силна, това означава, че и нашите органи вътре са силни. Те няма как да заболят. Хубаво е да им помагате с това да има специални упражнения за това нещо, да натискате на вашите вътрешни органи, да натискате гръдния кож, примерно от едната, от другата страна, да си правите масажи с собствените ръце, както
го правя аз сутрин. Но тези от вас, които искат да напреднат повече в това нещо, разбира се, съм на среща. Няма как тук за един час да обясним толкова много подробности. Ани, права си, това е така. Устата и храненето. Колко е важно това да разбереме, че ние всъщност смесваме ензими. Храната я смесваме с ензими, раздробяваме я и тя отива в корема ни, където допълнително се обработва с ензими и с стомашни киселини, за да може да отиде към червата. Сега искам да ви кажа тук нещо изключително важно, което е свързано. Някои от вас може да се оттекчат, обаче не изключвайте, ще видите колко е готино, защото е принципи за духовността. Всичко, което се случва на физическото тяло, се случва и на менталното тяло. Така че получава се един момент, в който натравянията или алергиите, нека да го кажа с алергиите, по-лесно ще ме разбира, защото много повече има алергии бушуват в днешното време, са ситуации, в които ние не сме раздробили добре храната в първия ни стомах, в устата. Не е свързан достатъчно с ензимите. Попаднал е стомаха също, киселините и ензимите, ако не сме яли преди хранене плодове и нямаме процеси, които да вкарат допълнително количество ензими, тогава тази храна не може да бъде смесена. Тя отива, червата се раздразват по този начин, лигавицата успяват да минат, получават се едни пукнатини на червата, на тънките черва, включително по-натам и на дебелото също, процесът продължава, в който молекули, по-големи молекули от храната, преминават в кръвта. Тези по-големи молекули от храната, когато преминат директно в кръвта, имунната система на кръвта ги атакува като съответно като чуждо тяло. И има записи веднага, че следващия път това нещо го разпознава тази храна като враг. И точно за това човек се появява тази алергия, изпъпчванията, човек реагира на тази храна. А всъщност истината е, че принципа е само заради това, че храната не е смляна добре и няма процеси с ензими, които да бъдат разтворени. Тогава може да си помогнем с плодове, с ензими, които ги има в плодовете, в зеленчуците. Много е важно да разберем, че този принцип, аз минам директно и на духовността, този принцип важи и при духовността, т.е. в принципа, в който ние получаваме информация от Божествения свят по някакъв начин, обаче тази информация, ако не е смляна, както е попаднала в устата, т.е. ако не я обработиме ензимно, ако не се храниме осъзнато, тази храна също може да стане причина за алергична реакция на духовен принцип. Т.е. нашето тяло да реагира към духовна информация, като все едно да получи алергия от това нещо. И след това се оправи. Нали? Това е и принципите, в които хората не приемат този тип реакции. Защо? Сетете се за принципа с обработката на храната, с ензимния процес. Тоест, хората, които точно затова и вегетарианците, веганите, хората, които наистина са такива в главата си, не говоря за тези, които се хранят животински, защото е модерно с зеленчуци, защото ако се храниш като животно с зеленчуци, ти не си вегетарианец. Тоест, ти си хищник. Вегетарианеца, човекът, който иска да развива духовността, което винаги съм го казвал, материалното заедно с духовното, трябва принципно хубаво е да се свърже с храната. Хубаво е да я помириши, хубаво е да се свърже с нея, защото
Природата ни помага много в това ние да осъществим нашия принцип, замисъл, божествения замисъл. Ние сме свързани това, което издишваме, ние дърветата го вдишват, това, което дърветата издишват, ние го вдишваме. Нали? Ние сме свързани. Така че, изключително важно да разберем, че ако приемаме с разбиране и едната материалната храна и духовната храна, ако я обработваме бавно, т.е. сме спокойни, когато я обработваме, с уважение към храната, тогава много вероятно всички органи в тялото, които са разумни, които имат своята божествена същност, да си свършат ролята. И тогава храната, включително материалната, така и божествената храна, да достигне наистина до абсолютно всички клетки на нашето тяло. Тоест кръвта да разпространи съответно материалната и духовната храна до всички клетки, защото всички клетки в нашето тяло искат да станат, да еволюират, т.е. да дигнат нивото. И ако ние не разбереме принципа на нашето хранене, как се казва, на животинско ниво, на материално ниво, ние никога няма да разберем и принципа на духовността, който е същия принцип. Тоест, нещата не стават с бързо. Миналия път казах, какво е медитацията. Медитацията е, когато ги правиш нещата качествено и бавно. Тоест, тогава можеш да влезнеш да допуснеш в себе си божествената енергия, да допуснеш в себе си божествения замисъл, в смисъл тогава ти можеш да разбереш повече за това кой си, каква е твоята мисия в живота. Тогава, че искам да ви кажа нещо, което аз научих скоро, е, че то всъщност там също преминават процесите на извличане на ензимни процеси. Ако в червата няма ензими, запомнете, функцията им е изключително нарушена. Така че, ако нашите вътрешни жлезите за вътрешна секреция не произвеждат ензими, или ние не доставяме ензими с храната, те са изключително затруднени. Дебелото черво има и функция, която отделя водата. Той събира всъщност водата, кашата там, която остава, той издърпва водата. Водата, не забравяйте, приятели, е светлина, която в нашето пространство, в което живееме, е сгъстена в зависимост от 3D пространството и от гъстата материя, в която живеем. Това е светлина. Светлината, попадайки на планетата Земя в тази на нашата планета с подходящото електромагнитно поле, с подходящата гравитация, тя се превръща в вода. Ние познаваме като вода, затова тя не губи своята информация. Тя проминава от агрегатни състояния, от трите агрегатни състояния и тя не си губи, просто се изчиства по някакъв начин и винаги остава, няма как не се изпарява. Затова ние работим, ние сме светлинни същества, защото имаме около 80% от нашето тяло е вода, а това е светлина. Стигам до кожата, която е най-големия наш орган, която всъщност пропуска светлината, въздуха, водата. Когато дишаме, ние щеме-нещеме взимаме вода. Обаче нашата кожа получава изключително много светлина. Тоест, науката е стигнала, че получава само витамин D чрез проба витамин D през кожата, обаче всъщност през кожата се получават изключително много светлинни кванти, ако искате, информация, битова информация, от която има нужда органите. Ние не сме глава, един вид, ние не живеем само в главата си, нашето тяло е изключително важно. Петя пише: видовете храна за човека съдържа и ензимите в себе си. За жалост, не видовата е най-употребяваната.
Да, видът храна за човека съдържа и ензими в себе си. Да, за да му помогне. Защо? Защото тя е природна. Природата ни помага с процеси на ензими, за да може ние да съществуваме. Виждате ли? Обаче ние почваме да правим преработени храни, които нямат никакви ензими, и когато нямат ензими, това нещо затруднява нашето храносмилане и нещата не ни се случват добре. Почваме да натрупваме токсини и почваме да страдаме. Появят ли се токсини в нашето тяло? Няма как. Ние буквално блокираме и духовността, защото не сме адекватни да приемаме тази информация. Ние първо трябва да се изчистим. По същия начин, както приемаме необработена, т.е. обработена храна, нежива храна, така всъщност ние се отнасяме и към духовната информация, която получаваме от, да кажем, невидимия свят, който ни помага. Както природата ни помага, така и невидимия свят ни помага. В частност, нашия виш аз, всеки човек, всяка душа в тяло има изключително много помощници, обаче ние, живеейки в главата, такава е играта човечество, живеейки в главата, където се намесват други сили и други енергии, ни карат да взимаме решения. Миналия лайв направих изключително готина тема за това нещо. Тези от вас, които не са го гледат, или не го гледат, хубаво е, за да може да видят кой решава какво да правим в нашия живот. Така че съм напълно съгласен, природата ни помага с ензимния процес в това нещо. Да, да. Мирослава, привет! Как да си набавим тези ензими? Преди 3 години си направих замерване с биорезонанс и ми излезе, че имам липса на ензими. Значи, когато консумираме плодовете преди храната, плодовете дават изключително много ензими. Зеленчуците дават също ензими. Когато ядеме тежка храна, е хубаво, ако ядеме 500 грама тежка храна, да ядеме половината от храната ни да бъде с зеленчуци. Ако може, зелени зеленчуци. Не случайно планетата Земя е зелена. Не случайно центъра на сърцето, на чакрата е зелен. Защо? Защото аз съм го обяснял и това нещо, гледайки надолу към планетата Земя, виждаме зеления цвят на сърцето, гледайки нагоре към небето, виждаме синия цвят, който е на гърлената чакра. Защо? Защото ние живеем ето тук. Това е розовия свят. Живота ни е розов, така си мисли мозъка. Там е условната любов. Там живеем, приятели. Така че, ензимите са в храната. Ние имаме желези, които произвеждат ензими. Аз си обясних. Ако дъвчеме дълго време храната, първият процес на смесване на ензимите става тук с слюнчестите жлези, които са изключително мощни. Дъвчете по-бавно, многократно предъвквайте храната, смесете я, тогава няма шансове тя да излезне извън червата и да се получи отравяне на кръвта. А по-скоро червата ще се възстановят много бързо с такъв тип храна, защото те се възстановяват и регенерират за около 5-6 дни. Просто ни трябва една изчистваща диета, примерно една шанти пракшалана практика, за да може да се изчистиме червата от бактерии, вируси, гъби, паразити. Изчиства се вътре, възстановява се структурата на лигавицата на червата. Тя също има защита. Червната лигавица е дебела колкото една молекула и същото време площа е колкото един тенис корт. Представете си колко много има в тези 7 метра тънки черва в нашето тяло. Изключително много чревна лигавица, което е нещо, което ни предпазва. Нали, нашето тяло. Обаче, ако ние непрекъснато го третираме с такива химически обработени храни, с допълнителни химикали, с алкохол, с тежка храна, с токсини, те стават раздразнени, т.е. не се кефат на това какво им даваме и почват тези процепи. Тези процепи, реално погледнато, допускат по-едрата храна да излезне. Примерно не една молекула, а 2-3 молекули, те излизат, имунната система директно ги
атакува. Същото, приятели, е с имунната система. Тоест с нервната система, която се разпознава, когато имаме и автоимунни заболявания, от кръвоносната система като чуждо тяло, когато не сме в емоция, когато сме в емоция, когато сме липса на светлина в тялото, повече северните народи имат такива автоимунни заболявания, тогава нервната и имунната система се карат. Буквално имунната система атакува нервната система като чуждо тяло. А пък всъщност сме в единство. Така че Пети пише, здравейте, много хора казват това да не се яде вредно е, а какво да ядем никой не казва. Според мен не трябва да се натяква на някого, всеки сам ще си усети организма, но как да си набавяме тези витамини, които са в месото, в млечните продукти, дори да не обичаме месо? Според мен, ако говориш за витамини, растителните продукти има много повече витамини, просто трябва да ги откриеш за себе си кои са. Аз лично препоръчвам да се храним с растения, само поради една единствена причина. Природата ни помага. Природата ни помага с тези ензими, с процеси, които са за това, че са събрали светлината и ние получаваме от първоисточника, а не обработена от клетката на животното. Така че това е избор за всеки един човек. Мирослава пише, това за плодовете го прави от години, ям ги винаги преди храна и задължително ям зеленчуци. Възможно ли от преживян стрес да се намалят ензимите? Да, значи раздразняването на червата става от стрес. Когато имате стрес, знайте, че освен тук, вие се стресирате и в червата, защото в червата има неврони. Там е втория ни мозък в червата. Не случайно патогените, бактериите, кандида, паразити, гъби, каквото се сетите, живеят там. И те всъщност дават информация на мозъка ни, нахраниме. Много често пробойни се получават даже и с прекаляване с захар. Прекаляване с захар, с стрес. В стресови ситуации прекаляване с токсини, това са принципите, в които човек да намалее, да му намалят ензимите, т.е. жлезите да почнат да произвеждат по-малко ензими. Но пак ви казвам, вие може да стимулирате, когато започнете да дъвчете бавно, когато започнете да дъвчете в спокойствие, не яжте, когато сте под напрежение. Няма как да ви помогне това нещо. По-добре не яжте. Спрете да ядете. Така допускате в себе си директно отрови. Ето, директно по нашата тема. Няма как да се случи. Вие всъщност се храните и вкарвате отрова и стрес в тялото. Червата не се възстановяват, а напротив, тези пробойни, които са там, стават още по-големи. Буквално се отравяме и естествено няма ензими. Няма ензими, жлезите не работят. Изключително важно, сега ще ви кажа още едно нещо, което е много важно. Наблюдавайте децата, когато са малки, когато имат изменения в челюстна, в захапката, в структурата на зъбите, когато не е права, когато е ръцува, когато е изнесена прекалено напред или когато е изнесена прекалено назад. И е много важно да коригирате захвата на зъбите, на челюстта. Ако не може да го изправите и по някакъв начин по родова линия това се изкривило и се предава от бащи и майки, от поколение на поколение, много е важно да направите всичко, за да може да изправите това нещо. Има шини, скоби, каквото иде там, може детето да не ги иска, но това е изключително важно, защото тези мускули по тялото, особено ето тук, устата,
за хапки, за хранване. Тук има изключително много мускули. Работата на кръст, приложната кинезиологията се занимава с това нещо и не само. Нали, те са изследвани многократно, отдавна, и е доказано как работят и променят геометрията на човека. Ако едат хората, децата, от малки не се забележи това нещо, от едната страна, примерно, защото има проблем, че с зъбчето кареш, че го боли и само от едната страна, той измества мускула. Това нещо веднага променя неговата геометрия. Впоследствие изкривява гръбначния му стълб, праничното дишане не му става окей. Няма енергия, няма сила и това влияе върху походката му така, в израстването, ако искате, даже единия крак му става по-къс. И това се разбира в последствие, когато стане примерно голям или когато стане тинейджър, когато се разбере, че не може да задържи, не е толкова бърз в игрите, в физическото или се спъва непрекъснато. Изключително важно е да се обърне внимание на челюстта. Защо го казвам това нещо? Защото наскоро посетих, остеопатия се нарича, масаж и тези от вас, които се интересуват от това нещо, как се възстановява мускулатурата със специални техники и издърпва включително на носа, изправяне на носа. Това нещо се случва с помощта на специалисти, които виждат къде, кога, как могат да помогнат, когато има както са плексита, както имаме болки по тялото, същото това нещо се случва и тук в устата, в една малка форма. Имате ли плексит, болка по тялото някъде, точки, които ви болят? Това означава, че всичко започва от неправилното дъвчене, неправилното хранене, от неправилното позициониране на зъбите един към друг, ако искате, различно, или изместване на челюстта, или на шините прешени. Много е важно. Тези от вас, които искат, могат да дам информация, нека ми пишат на лични за добър специалист. Наблюдавайте го това нещо в децата. При нас, не че не може да се коригира, може, но това е свързано включително и с железите, с производството на ензимите, с правилното дъвчене, с това да не гълтаме веднага, а да се дъвче бавно. От тук е и принципа, разбирайки това нещо за духовността. Така ние по-лесно, когато разбереме процесите, как се случват храносмилателните и поемането на храна в нашето тяло, така ние ще разбереме по-лесно и духовните процеси. Кога идват, защо идват, как да им обърнем внимание, така че да ни дадат правилната информация. Духовността е заедно с материята, приятели. Не е отделна. Телата са ни едно. Йога каза, че може да работим само с тези три тела. Т.е. на физическо ниво, на енергийно ниво и на ментално ниво. Където са чувствата, където се появяват, където са нашите мисли, които са провокирани, които провокират нашите действия. Когато правиш едно нещо, ти си мислиш, че го правиш на физическо ниво, обаче всъщност въздействаш на петте тела на човека, включително и на последното ниво, което е духовното тяло, където, за да може да стигнем до там, ние използваме винаги дишането. Прана Маякоша е принципа, в който като предавките на автомобила, който с ръчни скорости, минаваш на първа, минаваш през нулева на втора, през нулева на трета, през нулева на четвърта. Нулевата скорост всъщност е дишането, праничното дишане. Това ни позволява да минеме в нива нагоре-надолу. Тоест първо, втора скорост, трета, четвърта, нали, за да може да достигнем до Ананда Маякоша. Да, така беше. А ни пише, този масаж на мускулите на лицето и главата е уникален. Сякаш се масажират и вътрешните органи и усещането за лекота е много приятно. След това така е, Ани също го тества това нещо в
Благодаря ти, че споделяш информация, да дадеш стойност на хората. Аз бех шокиран от това нещо, какво се случи, как се изправи гушата ми, се изпъна нагоре, само с една терапия. Изправи се носа, нали, той не е изключително крив, но когато застанеш така, нали, винаги нещо не си харесваш, то не че не си харесваш, ти като минеш през това нещо, като когато не те боли нищо в тялото и започнеш да докосват такива точки вътре, когато никога не си го правил това нещо и се получава болката, защото има такива възли, възли има, както има възли на, отзад, когато ви масажират, така има възли и тук малки. Когато ги натиснеш отвътре, е изключително болезнено. Аз не знаех, че това нещо го има в моето тяло. Бях шокиран. Така че на Окси благодаря за това, което направи. Уникално е, тя е изключително добра в това нещо, което иска. После може да ми пише на лично да дам координати. Пада ми кръвната захар и като хапна нещо се успокоявам. Да, това е процес, който е много важно да знаете кого храните във вас. Всъщност от миналата тема, кой взима решение в моя живот. Ние ли взимаме решение да нахраним себе си или нещо друго в нас. Когато направим едни изчиствания, когато разберем всъщност, че храним и в нас и други живи същества, тогава разбираме всъщност, че когато се храним, ние храним и тях. Вече въпрос каква храна да им дадем, така че да не се развиват, т.е. да не развиват колонии в нас, защото понякога дебелото черво може да стигне до 15 кг. Правилно чухте, 15 кг. Благодарение на тези наши приятели, които уж били добри бактерии и други такива. Фейс йогата също помага ли? Фейс йогата имаш предвид йога за лице? Най-вероятно. Не е фейсбук йога, така те разбирам. Не знам за фейсбук, за фейс йогата, прощай, но най-вероятно е нещо подобно. Щом има осъзнаване. Йога означава осъзнаване на това, да ти да контролираш движенията на тялото си. Там имаме принципи на тези три тела, аз ви казах, на физическото, на енергийното и на менталното ниво. Ако вие правите упражнение на йога с тези три тела, тогава ние ще се подготвиме малко по малко за това да разберем какво е истинска йога. Ако в тези упражнения има принцип, в който дишането е обязателно, най-вероятно го правите, тогава има процес, в който вие минавате от първа на втора скорост, на трета, на четвърта. Няма ли дишане, осъзнато дишане, вие не може да преминете на друга предавка или колата се задръства. Тоест, представете си да карате първа. Сега, има коли, които директно мога да включиш на втора. Аз съм го правил това нещо. Но много трудно можеш да влезнеш в трета предавка и в другите, без да използваш нулевата предавка. Тогава може да разбиеш колата. Така че се използва прана майя коша, дишането, изключително важно. Значи, фейс йогата помага, сигурен съм. Мария пише, защо не можем без сладко. Защото сладкото не ти е необходимо на тебе. Ти храниш други същества в себе си. Просто разбери кои са те. И спри да ги храниш. Гадинките си ги гоня периодично. Право, поздравявам. Аз ги гоня с 4 пъти годината. Пракшалана метод, хилядолетен в Индия. И не само. Всеки понеделник не ям абсолютно нищо, за да може да си помага организма, да може да си възстанови лигавицата на стомаха, за да нямам такива какви черва бяха, бе? Там те с пропускливи, така има термина, да нямаш пропускливи черва, за да може да влезне в кръвта. Това ми дава и пак споменавам принцип, в който аз да приема духовността и техниките, духовните техники по
по-добре с концентрация на йога и качествено осъзнато. Изключително важно да разберем да правим осъзнателно нещата. Тези сега от вас, които искат да да разберат повече за това какво е праничното дишане, могат да се подготвят, да се отпуснат и да затворят очички. Тези от вас, които не искат да го разберат, могат да не се присъединяват, но тя техниката е изключително лесна. Разбира се, тя е техника, която е с осъзнаване, защото, нали, разбирате, че когато си затворим очите и влезнем в тялото си, ние е хубаво да осъзнаем всички процеси в нашето тяло. Така че тези от вас, които искат да я направят, нека в момента да си затворят очите, да влезат в себе си, нека погледа да е навътре в тялото, да преминат от главата до пръстите на краката бавно и да усетят където има напрежение, където има умора. Дишайте и издишайте няколко пъти с корема, така че диафрагмата да се разшири напред, да дръпне дробовете, да влезне повече кислород. Този кислород ще ви е необходим при издишването да отиде в тези участъци, където има умора, където има болка. Нека да изпратите тази умора и болка от тялото, нека да излезне от вас. Отново вдишвайте релакс и издишайте цялото напрежение от тялото си. Повторете още няколко пъти вдишване и издишване, за да може да махнете цялата умора и болка от тялото. Така, сега се концентрирайте в гръбначния си стълб. Минете отгоре, от центъра на епифизата, в центъра на главата. Слезнете по шийните прешлени надолу, по гръбначния стълб. Обходете всеки един прешлен по прешлен и стигнете до края на опашната кост. Така, сега вижте как гръбначния ви стълб е изправен. Усетете как главата и шийните прешлени също са изправени. И започнете да дишвате с гръбначния стълб въздух, като вдишвате отдолу от опашната кост, достига догоре до епифизата, задържате за кратко и отпускате, връщате въздуха надолу до опашната кост. Усетете как вдишвате от опашната кост нагоре до центъра на епифизата, задържате и бавно пускате въздуха надолу да излезне през опашната кост. Нека да го повторим още три пъти. Дишване с задържане в епифизата. И след това отново изпускане на въздуха надолу. Връщане. Последно дишване. Задържане горе и нека да освободим този въздух през опашната кост. Усетете тялото си енергизирано, успокоено, балансирано. Усетете гръбначния стълб, прешлен по прешлен, усетете шийните прешлени. Вижте епифизата, усетете цялото си тяло с енергия и готово да бъде вашия приятел в този живот, в който
Вие сте заедно. Сега можете да оставите ръцете на очите. И когато сте готови, можете да отворите очи и да се върнете тук и сега. Практиката, която ви дадох, е много проста, но всъщност е много мощна за това да увеличите праничното дишане и да възстановите всички проблеми, които имате по гръбначния стълб. Защото където е мисълта, приятели, там е енергията. Минавайки само с мисълта по гръбначния стълб, нагоре и надолу, даже без да се концентрирате в дишането, вие вече масажирате, вие вече сте в менталното тяло. Това ни дава възможност ние, малко по малко обучавайки се, да минеме в горните нива, в осъзнаването, там където е чувствата на, т.е. усещанията за разпознаване, за това какво е истинската йога и да усетиме божествените принципи. Може да напишете как сте се почувствали, как ви е подействало, добре ли се получи при вас. Тези от вас, които искат да продължат успешно обучението си в такива практики, които искат да разберат повече за енергийни практики, съм на разположение. За момента все още съм в индивидуални часове. Скоро предполагам, че ще направим и такива онлайн практики достъпни. Благодаря ви, че бяхме заедно. Има болка в лявата плешка и сега я няма. Супер! Супер, Мирослава, благодаря. Така работи енергията. Всеки един от вас, които се съгласат да работят и да правят такива медитивни техники с мен, знаете, че влизаме в специално поле. Така, Ани пише, много благодаря. Усетих си гръбначния стълб, стабилен, даже и въздухът в тялото ми се движеше нагоре и надолу. Много отпускащо и балансиращо, благодаря. Приятели, Ани, благодаря ти. Споделянето за това, че даваш обратна връзка, правете си тази практика, тя работи. Тя няма да работи само за хората, които не я направят, да знаете. Това за случване, само да минеш с мисълта нагоре-надолу, даже да не усетиш нищо, то е факт, то работи в другите тела. Просто хората, които не го усещат, все още нямат тази сензитивност. Но тя ще си дойде, когато има практика и когато има повтаряне. Също както при малките деца, знаете, с повторения, писане на букви, цифрички, чингелчета и накрая детето взело, че проговорило чужди езици. Приятели, благодаря ви, че бяхте с мен. Благодаря ви за гледането. До другия четвъртък. Имате ли интересни теми, които искате да по някакъв начин да ги разгледаме? Съм насреща.